На 20 юли 1969 година Бъс Олдрин стана вторият човек, който стъпи на Луната. Well, everything about the moon was strange in a alien way. По пътя на Аполо 11 към непознатите светове се случват много странни неща, които граничат с необяснимото. There was a light like a star, like another object that was moving. Разминава ли се казаното от него сега с доклада му за мисията през 1969 година? Какви тайни крият разсекретените документи на НАСА? 40 години след едно от най-великите постижения на човечеството, Бъс Олдрин разказва за мистериозните моменти от мисията. I also saw flashes of light inside. Но той открехва завесата и към най-драматичните сривове в неговия живот. My mother committed suicide a year before I went to the moon. Непознатият Бъс Олдрин, с неговите амбиции и рекорди, с триумфа и падението, с връщането към собственото аз. Това е историята на Бъс Олдрин, видяна през неговия собствен поглед и уникалните кадри от архива на НАСА. Бъс Олдрин. Близка среща с втория на Луната.